Не обичам курсовете за фотография. Защо ли? Защото аз лично не съм ходил на такъв. Но забелязах един съществен проблем. Аз се научих, гледайки безплатни видеа в YouTube, но всички те бяха на английски. Затова реших да направя нещо наречено 30-дневно фотографско училище. Затова може да отидете на линка, шегувам се, напълно безплатно ще бъде. В следващите 30 дни ще си говорим на теми като коя марка е най-добра, какви са различните типове фотография и каква е разликата между JPEG и RAW формат. Но защо трябва да слушате точно мен? Аз се занимавам с фотография от повече от 10 години. За този период успях да снимам многобройни фотосесии, както и видеа, които достигнаха до милиони хора. А и също така успях да сбъдна мечтата на всеки фотограф от моето поколение и моя снимка беше публикувана в списание. Първата камера, която купих, беше Canon 550D, която си пазя и до днес, за да ми напомня откъде съм тръгнал. Тази камера седя на рафта и събираше права в продължение на месеци, докато един ден не се вдъхнових и не реших да излезна и да снимам. На това излизане успях да снимам тази снимка, която беше качена в няколко големи международни Instagram страници. По това време това беше голяма работа. Набързо ви показвам как прогресирах аз и как ще се опитам да ви помогна да прогресирате и вие. Това е една от първите ми снимки. Доста отвратително. А това е според мен най-добрата ми снимка, която съм правил. Между тях има около 7 години разлика, но аз ще се опитам да ви дам информацията за 30 дни. Пожелайте ми успех. Днес е ден 0, утре започваме с ден 1, където ще си говорим как да използваме камерата си.